защо и кога се слага втората ръка. 90% от нещата, които се правят, Рубио са напълно достатъчно да се мине само една ръка. Не е нужно да се минава втора ръка, това в момента е на една ръка и вече е на няколко седмици. Доста заздравява дървото, защитата от вода е много приятна, особено както се слага керамика после, почти не се налага да се използва втора ръка. Кога? Аз лично причина да слагам втора ръка, когато имаме такова супер шарено, супер интересно дърво. Тогава втората ръка много подчертава шарките. Се опитам да направя по-снимка преди и след, не знам дали ще стане с фотоапарата, ама ще видя. Не знам доколко се вижда колко е шарен този чинар. Просто има страшно много шарки в него. Къде от запълване, къде от дървото. И втората ръка ще го направи наистина много, ще дигне контраст. После керамиката ще го дигне още повече. И при такива шарени дървета предпочитам да си сложа втора ръка. Дига и защитата естествено, но не това е основното на втората ми ръка. Залагам наистина предимно на визия. За защитата залагам на керамиката, не толкова колкото на втората ръка Рубио. Дали ще една ръка Рубио или две ръце, като сложиш чаша с вода или с бира и тя като си направи кръгче, като постои 2 дена, ще бъде там. С керамиката най-вероятно няма да бъде там. Какво ни трябва за втората ръка? Хубав шлайф. Не е онзи енхелския, който показах преди малко, той ще си го ползваме само за нанасяне. Трябва да си нормален шлайф. Това е Bosch 125-1 AE. Перфектен за финни шкурки. За едри шкурки и за грубо шлайфане това нещо няма да свърши тази работа, която си представят хората, че ще върши. И аз малко имах тази грешка, като си го купих в началото. Това е Bosch, Sinn Bosch. Перфектен за финно шлайфане, не е подходящ, не е много подходящ за грубите шкурки, не е много подходящ за сваляне на много материал. И аз направих тази грешка в началото, мисля, че като си купа нещо подобно, всъщност това е шлайфа. Мисля, че като си купа нещо подобно и вече мога да го ползвам от 40 до 2000 шкурка. Не е точно това начина, има си съвсем друга техника за такива неща. Но този шлайф върши доста прилична работа, 80, 120, 240 шкурка и вече нагоре също е добър. Ако ви трябва да сваляте от дъб, следите от машините с 60 шкурка, не е това машината. Не че няма го направи, просто ще потъркате, както и аз. Това, което съм направил е, свързал съм си го към проксмокачка, която стои там. Тя автоматично се пуска, когато си пусна шлайфа. Каршер имат такава опция, много удобна за работа, особено е както работя вътре. Как се шлайфа първата ръка Рубио? Най-добрият вариант е с така наречените Scotch Brite, май се казват, едни такива кафеникави гъби, които се равняват на 300-400 шкурка. Естествено не е фиксирано, не е същото. Ако го шлайфате вече, когато маслото е напълно изсъхнало, както е тук, е супер. Ако шлайфате с шкурка, както аз ще направя, когато не е изцяло изсъхнало, по-бързо ще задръсти шкурката. Scotch Brite се чисти по-лесно, шкурката естествено не е точно по този начин. Това, което аз съм сложил е 400 шкурка. Пробвах и с 320, малко грубичко ми идва. 400 много добре така сваля каквото има да се свали от горния слой на маслото. Това, което правя в момента е слагам си слушалките и маската и шлайфам супер финно, без никакво натискане, без никакво застояване на едно място. Просто много финно минаваме цялата повърхност. То побелява, става едно много специфично бяло такова отгоре, като го минеш върху маслото. Две неща. Първо, докато завършвам долната част, забелязах, че имам много малко останало от Рубиото. Буквално е толкова на дъното на малката бутилка. Ще ми стигне за тази ръка, понеже втората ръка поема супер малко от Рубиото. Но като цяло проверявайте си предварително, защото е много тъпо, ако сега го оставя така
3 часа и хора си купувам или въобще поръчвам те първа нещо друго. Нямаше от моите любимите оранжевите гъби в железарията ми лепът и си поръчах от тия. Не поръчах, купих си просто едни такива. Би трябвало да вършат същата работа, не са по-твърди, не са по-меки, същите са. Но мисля, че това е общо взето, което мога да се замени и другите. Сега ще пробвам, дано не го надере, нямам представа. Шлайфа, който не става за шлайфане, за който си говорихме миналия път. Гъбичката отдолу и да видим какво ще стане финално. Малко експериментирам. Ама какво правиш? Половината работа е експериментиране. Керамика. Как нанасяме керамика и за какво ползваме керамиката? Маслото има един огромен проблем и този проблем е, че издръжливостта не е същата като на лаковете. Няма какво да се спори по въпроса. Да, много е добре за това, което е, но не е лак. Никой, който твърди, че е супер здраво, ям върху тази маса, режа пържолите отгоре и така нататък, не е същото. Няма как да бъде същото. Реално за масивното дърво хубаво покритие, което издържи на такива неща, няма. Смолата няма коментираме, там се губи малко ефекта на дърво, когато се покрие с смола отгоре, топ слой. За запълване окей, но за мазане точно като финишно покритие все още не мога да свикна да я приемам сериозно. Затова и маслото, тъй като не е толкова издържливо като лака, е много трудно трудно се приема от хората, това е целият проблем. Лака е здрав, върху лака мога да правиш каквото си искаш, върху маслото се приема, че не мога да третираш по този начин. Сега, ако аз съм човек, който занимава с тия неща, вкъщи бих си намазал всичко с масло. По простата причина, че след една година, след 2 години, когато не ми хареса вече визията, се оправя в рамките на половин час, без да преувеличаваме, стига да няма нещо супер потресаващо естествено. В рамките на половин час се шкури цялото нещо и хубав шлайф с една прахосмукачка вързан, даже няма толкова много прах. Шкурва се горния слой, полага се нова ръка масло и заспива. При лаковите покрития, да, издържат повече във времето, но оправянето трябва да го свалиш, да го закараш отвънка, да го махнеш цялото покритие. Повечето пъти си е свързано с някаква химия, която трябва да се добави или по-сериозни машини, за да се махне целият лак и да се сложи на ново лак. Това нещо мога да отнеме много повече време. Затова вкъщи бих си направил всичко с масло, до година като има нещо нарушено по това бюро, в рамките на един половин час си го шкурвам, слагам още една ръка масло и всичко заспива. Да се върна на керамиката. Това, което керамиката прави нещо междинно. Между здравината на лака и между здравината на масло. Видове керамика за дърво. Това е много отворен въпрос. Ако не знаете кой е Black Tail Studio в YouTube, намерете го. Предлага керамика за дърво. Black Forest Wood Company са още една фирма, която предлага такова нещо, като те имат вече склад в Европа, мисля, че Словения, Словакия, нещо такова и оттам, ако не се лъжа, може да се поръча за цяла Европа. От тяхната керамика. На основата на графен с всичките керамики, които те ползват. Мисля, че преди имало други, аз тогава въобще не съм занимавал с това нещо. Тази, която е на графен, се намира. Моята не е тази и съм залепил етикетите, за да не се види каква е. Не че се прави нещо наважен, но не съм говорил с хората, които съм я купил. Тя не се предлага целенасочено само за дървени повърхности, но работи в случая. Работи с маслата, работи с лаковете, каквото и да има покрите върху дървото, работи отгоре. След като сме го нанесли, си го попиваме с една микрофибърна кърпа. Си минаваме вече цялото място. Опитваме се да го погледнем отстрани, за да се види как изглежда, да няма някъде останало малко повече наслоено петно или нещо подобно. Също така керамиката може да се нанесе в 2-3 слоя, надгражда се. В
момента това е само един слой долен и сега ще нанеса един слой от топ колата. От топ колата може би ще нанеса два всъщност след видеото, така или иначе нанеса втория. Вече това ще го направя след ден-два. Или финално, ако ще се продава, както това бюро отива за продаване, ще го нанеса втория слой преди да се продаде, за да мога да е максимално напред във времето да издържаме издържливостта.